В първото видео говорихме за това как да разпознаем тортиколиса и как изглежда той в ежедневието. Когато родителите забележат тази асиметрия, почти винаги следва един и същи въпрос, а именно защо се появява и какво всъщност стои зад тази организация на тялото. В това видео ще разгледаме най-честите причини и фактори, които могат да доведат до тортиколис, за да има повече яснота и по-малко притеснение. В първите месеци от живота тялото на бебето е изключително меко и адаптивно. Мускулите на врата са все още слаби, а нервната система тепърва се учи да координира движенията. Затова, когато бебето лежи по гръб, главата му често естествено пада на едната страна. Но ако това случва отново и отново, тялото постепенно започва да избира тази позиция като по-лесна и по-стабилна. При част от бебетата, тортиколисът е свързан още с периода на бременността или с начинът, по който е протекло раждането. Позицията в утробата, по-малкото пространство, по-едрите бебета или седалището пред лежание могат да повлияят на начина, по който тялото се организира още в началото. Например, при по-трудно раждане или при използване на вакуум и форцепс, понякога се появява уплътнение в мускула на врата. Това уплътнение обикновено се развива в първите седмици след раждането и в повечето случаи постепенно изчезва с времето. Освен факторите, свързани с утробата и раждането, има и други възможни причини. Тортиколисът може да бъде свързан и с позиционни навици и продължително стоене в една и съща позиция. Например, бебета, които прекарват дълго време върху шезлонг, или такива, които гледат само на една страна, защото има лампа, огледало или нещо, което има интересно. При някои бебета се наблюдава връзка и с рефлукса, при който наклонението на главата може да бъде начин за търсене на комфорт. В по-късен етап, обикновено след 6-тия месец, зрителни затруднения също могат да повлияят на позицията на главата. Когато бебето не може да види добре на една страна, обрати главичката си повече на нея. Понякога има и ортопедични особености или по-рано затваряне на фонтанелите, които също може да окажат влияние. Има и ситуации, в които не може да се посочи една ясна причина. Тогава говорим за идиопатичен тортиколис, което означава, че тялото е избрало определен модел на движение, без да има видим структурен проблем. Като цяло, ако може да обобщим, може да говорим за различни типове тортиколис. Понякога той е постурален, има предпочитана страна, но без реално ограничение в движението. В други случаи е мускулен, когато има по-изразено напрежение или скъсяване. И съществува и вариант, при който има и уплътнение в мускула. И отново е важно да се подчертае, че при част от бебетата не става дума за истинско скъсяване, а за мускулна асиметрия, при която едната страна е по-стегната, а другата по-слаба, с много сходна външна картина. Сега, след като разбирате възможните причини и механизми, логично идва и най-важният въпрос, а именно какво може да направите вкъщи, за да помогнете на бебето си. Точно това е темата на третото ни видео.